О, Лили, трябва да си направим такова клипчета. Аз съм Мишо и това е моята първа напитка за този ден. Айде да го направим наистина. Ама казвате, че става! Сам да ви кажа. Бирани фъстъчета, не като българските, но стават. Изглежда ослепително. Мишо, а ти си почнала? Аз съм Мишо и това са първите ми 2 кекчета за деня.